Казвам се Троянка Йорданова Ташкова, град Провадия сме. И собственик съм и на автомобил от 2018 година. 2018. Трети собственик сме. И как решихте да си я вземете? Ами години наред, от 97 съм шофьорка, взимах курса за шофьори и разполагахме с Жигули комби. Хареса ни Самарата, вече септември месец ще стане 6-та година, както е в нас. И по близо 2000 км се е повечето на дълъг път, нали, към Млада Събори, към срещи. Като гледам, сериозно сте се постарали и за тази кола, тъй като няма грам ръжда, в изключително добро състояние автомобила. Обичаме си я и много хубава работа ни върши. И на дълъг път най-вече, ето и до Дряново ходихме, до Дупница предната година. Вие като дама на клуба и с другите дами, които интервюрахме, изключително много се радваме, че това една дама с лада в днешно време си е, както се казва, и постижение, и нещо, което е хубаво да се вижда и да се показва. Приятно е, кормуването е заслужава приятно. уважение. Сега, тези, които карат западни коли, не могат да карат руска кола. Със сигурност имаше един лав, че ако не си карал лада, не си карал нищо друго. Така че всичко е добре. Да ни кажете от кога знаете за Лада Клуб България, как разбрахте за нашите събития? Ами ние бяхме в Аспарухово, Ченги. Там имаме Златина купа от там. 2020 ли кога беше? 21-а. Ситуация, да кажем, примерно в определена ситуация, ако някой ви види на улицата, има ли някакви емоции? Заглеждат на, просто... Как се казваш? Силвия. Да разкажеш от колко време имаш тази кола? Ами колата е на баща ми. Купена е април 88 година. Тогава беше излязъл модел от Русе, Кореком е купуван. И от 88 година си е ваша собственост? Да, само в гараж е била, нищо не е пипано по нея. Вътре салона, само да обърнем внимание, е наистина страхотен. От Кореком ли е купена? Да, от Кореком е купувана, да. Супер. Да, двигател, всичко си е автентично, мога да отворя, да покажа. Сама си я карате? Ами аз и баща ми, да. Иначе, да разкажете малко за реакциите. Това ли ви единствената кола или имате някаква друга, която карате също? Да, карала съм и Мерцедес. Не, говорим за лична кола, която имате в момента. Кола... Или това ви е като хоби, така като някаква сантиментална стойност? Тя си е като член на семейството. Тя си е вече като член на семейството. Улавяте ли? Защото аз на нея дори съм се учила да шофирам, тя беше още в разработка. Откакто съм взела книжка, съм я карала, нали, само нея. И продължава да си ми е тръпка, нали? По-различно. Като затвори вратата и усетих аромата, който е автентичен за Лада. Иначе така, вероятно, улавяте погледите на хората, когато минете с нея. Особено вие сте дама. Всички се залепват постоянно. С Лада дама, това е изключителна гледка, така че било доста интересно. Вярно е. Постоянно, даже ми става неприятно, нали? Постоянно залепват и да питат първо продава ли се. Досадно е, досадно е. Значи мога да покажа двигател и всичко. Точно това исках да попитам. Всичко си е абсолютно автентично. Слагане кастофон, нали, вътре. Закрепи го. Да. Ето да видите, всичко е даже с автентични кабелите, червените кабели. Тук нямаме газова система, което е хубаво. Това означава, че сезонния тюнет стои. Това е супер и наистина. А колата на колко хиляди километра? 80, които са си абсолютно реални 80 хиляди. Вероятно стои в гараж. Да. Защото тя винаги е била забележете колко е запазено таблото за толкова стар автомобил. И си върви перфектно. С 5 скорости? Не, с 4. С 4? Още с 4 скорости. Търси петата обаче. Търси я. Няма да е лошо да помислите и за пета. Просто баща ми е в малък град и не му е била толкова... От кой град казахте? От Нови Пазар. От Нови Пазар. Да кажете за клуба, от къде разбрахте за нас, от кога? Аз разбрах от интернет и то от историческия парк. Сериозно? Да. Това е страхотно.
Това е страхотно. И се радвам, защото е голям проблем напоследък, нали, части нещо, ако затрябват. Ето това е супер, че от обявата на исторически парк дамата е разбрала и за Лада Клуб България и се получава една много хубава Да, и понеже е наблизо и затова решихме да доведем да види сестрите си. Супер, страхотно е. Много ви благодариме за това, че ни ги разказахте нещата. Не са кой знае какво. Желаеме весело изкарване. Просто си държим да си запазим всичко автентично. Наистина, дано си я държите възможно най-много време, така, тъй като това си едно богатство и е благодарение на баща ми, защото той си я грижи се за нея. Калоян Добрев се казва. Да разкажеш от колко време имаш тази хубавица? 2101, нали така? Да, 2111. 013. 013. Да. Така? Имаме от една година. Много съм доволен. Откъде я купи? Купих я от един грузинец. И тя дълго време беше седяла в гараж. Сигурно не беше палена 5-6 години, това ми обясни. Един вид си е спасил, може би до някаква степен. Да, няма никаква ръжда, нито отдолу, никъде. Нарушена малко има дръскотина от другата страна, това от предишния собственик, бива някакъв доста възрастен човек. Да. Как разбра за нея? Отбява някъде или някой познат? Не, случайно отидох на гости на един приятел, който има сервис и видях тази кола беше за смяна на масло. И аз директно му направих оферта на човека и той се съгласи. Без да си се интересува от някакви лади, без да си имал някаква... Не, имахме едно време лилава Жигула. И покрай баща ми беше ни първата кола и аз реших, че трябва да възвърна тази кола в гаража. Само гаражна е, не се изкарва на дъжд, сняг. Задължително за старите дами е така. А за нашия клуб, откъде разбра, за нашата среща? След като я купих, сина почнах да търся по форумите. И вече съм член 145 Робъртсън. Това е сериозно. Да, член на клуба. И мисля да посещавам всички събития и сега даже оглеждам за Лада 1500 мисля да ми е следващия проект. Ето значи, който има 1500 Лада за продаване към момчета. Да, и това е. От ЦСКА съм, червен цвят е. Ето значи всичко е точно. Всичко е точно, така че всеки нека влиза с увереност в това. Кристиян съм аз, приятно ми е. Да ни разкажеш малко от колко време имаш тази кола, от кой я имаш? Ами колата е в семейството от 89-та година. Баща ми е купил, като реално той е наследил от леля си и след това се наследих от него. Вече 9-та година я карам, като ми е служила вярно. Много се обичам. Сам ли се ремонтираш или от време на време? Понякога сам, понякога на майстор. Нали, добре, че са колегите от клуба, които да ми препоръчат хора, които да работят и иначе от колко време си в Лада Клуб България, как научи за нас? Ами, научих за вас, като ти мина случайно покрай нас един път, когато си оправях колата. Да. Ти беше долу на... Там до Пирогов. До Пирогов, да, сещам. Аз нещо си чувърках под капака и ти мина и тогава ми беше помогнал всъщност. Да, може би имаше нещо. И ми даде визитка. Помня. И след това се присъединих към клуба. Много се радвам, че така е станало, да. По случайно се запознах и с други хора от клуба. Да. И да. Радвам се... Много готино, наистина. Радвам се, че си я караш, дето се викаш, че си я караш дълго време, предполагам. Имаш и някакви западни заместници? Или не, това си ми е единствената кола. За сега обаче трябва да намеря някакъв заместник и идеята ми е да реставрирам и да върна в напълно оригинален вид. Това си ми е сантиментална стойност. Желаем ти здраве и с голям хъс да я поддържаш. Благодаря. На първия събор ли ти е това наистина? Да. Браво. И още един интересен факт, първата ми снимка през живота е... Снимка? Да, като са ме взели от родилния дом и пред колата майка и баща ми ме държат. Взели са те с родилното... Да, пелени. От родилното с нея? И това ми е първата снимка изобщо. Да, това беше нашето своенравно Лада Клуб семейство. Благодаря на всички, които присъствахте
Благодарим и на онези, които ще се престрашите да го направите през лятото на 2025 година. Къде ще бъде следващия събор? Все още не знаеме, но ви подканваме за това да бъдете активни в това да предлагате място за следващия събор и вариант за неговата организация. Бъдете активни във форума, бъдете активни в Facebook страницата ни и очаквайте нови видеа от Лада Клуб България. Благодарим ви, че сме заедно и успешен ден!